През средновековието музиката се контролира от църквата. Химните и псалмите на латински език се изпълняват от мъжки хорове без музикален съпровод, а пеенето е било едногласно. Григорианското пеене, хорал, е въведено от папа Григорий през 6 век. По-късно се изграждат школи за църковни певци и водачи на църковни хорове, които се наричат кантори. През 9 век Гуидо д'Ареццо създава първата система за записване на музика чрез знаци – невми. Към края на средновековието църковната музика се изпълнява в катедралите и става от едногласна полифонична. Появяват се новите наука и изкуство на музиката – Ars Nova. В периода от 9-13 век се появява и светската музика. Началото е поставено от дворцовите музиканти. От друга страна се развива и фолклорната музика. Нейни представители са странстващите певци, френските трубадури и немските минезингери и източноевропейски гуслари. Тематиката е романтична, разказва истории за рицари и благородни дами. Жанровете са алба, песен за утринната зора, серенада, вечерна песен, балада, рондо и други. България също има своите значими фигури от тази епоха. След приемането на християнството през 865 година в българските храмове зазвучава църковна музика. Жития свидетелстват за съчинени химни и псалми на български език от светите братя Кирил и Методий. Източната музикална традиция е въведена по българските земи от свети Климент Охридски. Първият епископ проповядвал на старобългарски език. Най-ранният български музикален паметник от 10-11 век е Преславската керамична плоча, открита край Кръглата църква. Това е доказателство, че по времето на цар Симеон Велики в богослужението се е включвало хорово пеене. През 14 век в византийската музикална литература се появява названието българско, което се свързва с репертуара, приписван на свети Йоан Кукузел. Той е един от най-известните византийски църковни песнописци. Роден е в град Драч, днешен Дурас, Албания, от майка българка. Получава образованието си в Константинопол и става монах в Атон. Най-известните му творби са «Полилей на българката» и «Голямо Исо на пападическото пеене». След 18 век в Русия в певческите богослужебни книги се появява български юроспев, като пример за народностно старославянско църковно пеене.